Здравейте, пирати! Аз съм капитан Смага и днес отиваме да се срещаме с губернатора на Хавана, столицата на Куба, за да може да ни разкрие същината на неговия договор с асасинът, който убихме, за който ние се представяме в момента. Доколкото ние знаем, губернатора трябва да ни даде парички, като ни види, като му дадем някаква информация. Това са испански войски. Знаете, че Испания тогава, по това време, 1715 година, е една от световните морски сили. Малко да потичаме до там, какво ще кажете? Че не е близко това кметство. На един асасин винаги му трябват парички, за да може да си купи добри оръжия, добро оборудване и, разбира се, нови части за кораба. Въпреки че в момента още не е сигурно кой е нашия кораб, какво ще стане с търговеца, дали ще работим заедно и за в бъдеще. О! Фитнес! Ром за всички! Това е кръчма! Последния път, в който идвахме кръчма, се сбихме с някакви пирати, които ни разпознаха. Така че няма да излезе момента да избягваме тези места, за да не се развали нашата прикритост. Това са пирати! Мога да ги нема за бодигарди. За момента нямам нужда от бодигарди, разбира се. Ето го кметството. Buenos dias. Mr. Duncan Walpole of England to see the governor. I believe he is expecting me. Sí, señor Walpole. Entre, por favor. Добре, за момента минава представката ни. Представяме се за такъв какъвто не сме. За асасинът. Ese es el hombre? El... ¿Cómo lo llamabas? ¿Asesino? Sí, Duncan Walpole. Debería haber llegado hace muchos días. Que los extranjeros se paseen por nuestra ciudad. No me fío de ellos. Cállate. El gobernador tiene invitados. Todos franceses e ingleses. Тези испанци, които си говориха, че не обичат много чужденци, защото ние сме англичани и сме поканени от губернатора. Чудят се как да ни наричат, дали да сме асасени. Хубавото е, че никой не ни познава по лице. Затова се възползваме да направим тази хитрост. Да видим. Това е имението на губернатора. Само че... няма значение. Не успях да го отворя страничката. Нищо. Сега ще го видим и без това от пръв поглед. Кой стреля? Това е губернатора. Мисля. Good morning, sir. Would I be correct in thinking you are Duncan? I am indeed. I thought as much. Woods Rogers. A pleasure. The same. I must say my wife has a terrible eye for description. I'm sorry. My wife. You met her some years ago at the Percy's Masquerade Ball. Ah. Quite. She called you devilishly handsome. Obviously a lie to stoke my jealousy. Julian! Чего вы мысли? Has arrived, Mr. Duncan Walpole. Французин! Julian Ducasse. I hope your conversion to our order is an honest one. I have no love for assassins, but even less for liars. I have not come to disappoint. Up for a bit of sport, Duncan? The old man isn't ready just yet. Значи още не е това. Никой не е губернатора тук. Той те първо ще дойде. Един е французин, другият е англичанин. You've got my two best pairs of matched pistols, Duncan, so handle them with care. If I had eight, I'd treat each as my own son. Pull off a few shots if you like. Get a feel for it. I once fought beside a man who carried nine on his person. They were a boon in battle, but hindered his ability to... Sadly. Right.
kick, yes? I long for the day where one firearm carries four bullets, and not the opposite. I have a friend in England you may like to meet, Julian. James Puckle. He's working on something extraordinary. Magnifique. Magnifique. Добре, тия пистолети ми харесват. Само да кажа, че това са представители на ордена на асасените. Този англичанин също. Този е французин. И мисля, че е време да се състезаваме или да поговорим с него. Duncan, where are your wrist blades? I've never seen an assassin so ill-equipped. Damaged sadly beyond all repair. Пита къде са ни остриятата на китките. И ние му казахме, че са повредени. Have your choice. И той ще ни даде. Where did you find all these? I did not find them. I took them. These are souvenirs. Той ги е взел. Корим чу, че той е убиец на асасени, но ме кеф и тоя французин. Ще ни разстреля като кучета, ако ни надуши. Two blades. As is the custom, we? Custom, aye. Duncan, will you indulge us with a demonstration of your techniques? Тези са забавни. We must. Им си нови приятели. In anticipation of your arrival. It would be a shame to leave here without seeing you in action. Yes, of course. Well, I mean, if there is time, I would gladly show you what I know. Here. You see? Situation is well suited to your skills. Have a go! A blade in a crowd is always the simplest. Nothing grandiose, just quick and clean. Добре. Те ни изпробват определено тия пичове. Трябва да им покажем как убиваме с остриятата на китките, типичните асасински оръжия. Show us another technique. Иска да им покажем техники. Добре, сега ще влеземе. Ей там. Трябва да нападнем от засада. Secrecy. The advantage of surprise cannot be overstated, isn't that so? Especially around a blind corner. Сега ще покажем как нападаме от ъгъл, прикрити. God blind me, that's a clever trick. Your aerial kills have a poetic beauty, despite their conspicuous quality. Would you show us? Добре. Сега искат от високо да нападнеме някои от тия пичове. Тези манекени. Това ми е любимото убийство. Is it also possible to deliver a killing blow at high speed? A killing blow? What? С стичане. Виждали ли сте тези остриета колко много, колко по-ефективни стават асасените? Измамихме този пич да ни ги даде. Толкова е готино, защото за първ път не сме истински асасен, а се преструваме на такъв и сме дяволски добри в това преструване. И те ни дадаха острията и така. Най-великото оръжие на асасените го получихме на готово. At great risk, I imagine. Betraying the assassins is never good for one's health. Well, neither is drinking liquor, but I am drawn to its dangers all the same. And what is your business here, sir? Are you an associate of the governor's, or a pending acquaintance like myself? Guns, blades, cannons, grenados, anything that may kill a man, I am happy to provide. Опа, така и познах. And how is your wife these days, Captain Rogers? Is she here, in Havana? I trust she's well, but I wouldn't know. I've been in Madagascar some 14 months hunting pirates.
It took some work to dislodge the criminals there, but we managed it. In future, I hope to use these same tactics throughout the West Indies. And how did you deal with that kind? Very simply. Most pirates are as ignorant as apes. I merely offered them a choice. Take a pardon and return to England, penniless, but free men. Or be hanged by the neck until dead. Oh. I imagine Nassau would be your next target. Very astute, Duncan, indeed. Best of luck with that. Оказва се, че той е ловец на пирати. Значи ще ни бъде враг. А другия е убиец на асасани наистина. И тук, доколкото разбрах, се създава орден, който да е против асасаните. Те смятат, че ние ще предадеме асасаните. Apologies, governor. My ship was set upon by pirates. We were scuttled. I arrived only yesterday. Unfortunate. Forgive my caution, but were you able to salvage from these pirates the items you promised me? Yes, sir. I was. Incredible. The assassins have more resources than I had imagined, but not nearly enough to deter us. It is a pleasure to meet you at last, Duncan. You are most welcome. Come, gentlemen. We have much to discuss. Добре. Оказа се, че асасина, който сме убили, е искал да предаде асасините и техния орден. И ние сме направили доста добре, че сме го елиминирали. И в момента ще разберем какво планира този таен орден срещу асасините. And in such continental company. England, France, Spain, citizens of sad and corrupted empires. But you are Templars now. The secret and true legislators of the world. Please. Hold out your hands. Mark and remember our purpose. To guide all wayward souls till they've reached a quiet road. To guide all wayward desire till impassioned hearts are cool. To guide all wayward minds to safe and sober thought. By the Father of Understanding's light, let our work now begin. Леле, леле, леле. Оказва се, че това са темплари. Най-големите врагове на асасините. The task of locating in these West Indies, a forgotten place, our precursors once called the observatory. See here. Look upon these images and commit them to memory. They tell a very old and important story. For two decades now, I have endeavored to locate this observatory. A place rumored to contain a tool of incredible utility and power. It houses a kind of armillary sphere, if you like. A device that would grant us the power to locate and monitor every man and woman on Earth, whatever their location. Only imagine what it would mean to have such a power. With this device, there would be no secrets among men. No lies, no trickery. Only justice, pure justice. This is the observatory's promise, and we must take it for our own. Do we know its whereabouts? We will soon, for in our custody is the one man who does, a man named Roberts, once called a sage. It has been 45 years since anyone has seen a true sage. Can you be sure this one is authentic? We are confident he is. The assassins will come for him. Indeed they will, but thanks to Duncan and the information he has delivered, the assassins won't be a problem for much longer. All will be made clear tomorrow, gentlemen, when you meet the sage for yourselves. Until then, let us drink. Let us find the observatory together. For with its power, kings will fall, clergy will cower. And the hearts and minds of the world will be ours. Брей, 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 брей. Ооо! Може ли сме да ги пикпокътнем? Гледай ти. Добре, стана много интересно тук. Оказва се, че тези темплари имат планове да заличат нашия орден, естествено, на асасините.
after which we will discuss further schemes. I look forward to it. Excelente. Meet me down at the docks first thing tomorrow morning. Bravo. Request your presence at the docks near the Castillo. First thing tomorrow morning. Оказва се, че тези темплари искат да си вземат именно тази тайна субстанция, с която могат да наблюдават и да контролират сърцата и умовете на всички хора на планетата. Тя се намира в някаква обсерватория. Дали това ще е ябълката? Забранения плод, за който става дума в всяка една част от Асасините. Не сме сигурни, но ще разберем. Капитан Смага успя да се срещне с темпларите, The Templars и техният орден. Или, ако можем вече да си го кажем на български, тамплиери. А не темплари. Тамплиерският орден, според историята на тази игра, иска да заличи асасените. И ние в момента разкрихме, че асасенът, който убихме в първия епизод, всъщност е искал да предаде своя орден на асасените и да издаде тайна информация на тези хора. Сега, разбира се, ние взехме неговото място и нека видим това къде ще ни доведе. Имаме среща с губернатора рано сутринта. Good morning, Duncan. Just over here. Edward? Hello, Edward. Търговеца. I found a man to purchase my remaining sugar. Защо ни каза, че сме Едуард? He just called you Edward. Oh, that's the merchant who sailed me here. Out of caution, I gave him a false name. Ah, well done. We'll catch up on it later. Милички търговец, малко да ни издаде. This way. Here he is. A man both Templars and assassins have sought for over a decade. Това е мадреца, който ще ни помогне да стигнем до обсерваторията. Is this so? You recognize this, I think. According to old tales, the blood of a sage is required to enter the observatory. We have the key. Now we need only its location. Perhaps Mr. Roberts will be eager to provide it. Transfer him to my residence. Such a fuss over one man. Is the observatory really such a grand prize? Si, sin duda. The observatory was a tool built by the precursor race. Its worth is without measure. Precursor race? I see. One of your early letters mentioned a desire to kill the Mayan mentor, Atabai. Were you able to carry out this contract before coming here? I was not, no. Too many complications along the way. A pity. But the map you delivered with the blood vial will see that job finished. Aye. That's the idea. I don't like this route, Torres. We're exposed. Something is wrong. Stay close, Grandmaster. I feel тук има нещо, може би засада на асасени. Докато ти има към обсерваторията, която се намира незнайно къде. Асасени! Къде са? Горе! Ето ги! Това беше доста яко убийство. Why do you kill me, beast? Gonna crush you now, son.
Кана! Kill you! Първо време да ги приплесна тия асасени. Изглежда ни правят засада. О, да! Успяхме! Уаа! Той е огромен! Добре? Nimble one, I'll give you that. Мъдреца бяга. Доста пъргав, пич. Hang back and make this easy on both of us, mate. Or I'll kneecap you. Доста пръгав пич. Но недостатъчно мисля. Не успя да се измъкне. Не от смага Кинг. Quiet. We'll see him to the prisons, Grandmaster. Double the watch. Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents. See, set on all sides by our enemies, we must be more cautious. I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail for England. By all means, Captain, speed and fortune to you. With luck, то капитан ще срещне в морето. And with my idiot king's blessing, no less. Adios. As for you, Mr. Walpole, I consider this the first payment in a long-term investment. That's yeah. Obliged. I would like you to be present for the interrogation tomorrow. Call around noon. Yes, sir. Добре, добре. Парички. Много добре. Продължаваме си много стабилно с квестчето и съм много, много доволен. 1000 жълтици получихме. Хубаво човек да има жълтици, винаги много приятно. Добре, приятели, в утрешния епизод ви предлагам да правим нещо свързано с нашия кораб, преди да се срещнем с губернатора, просто за да видим
всъщност дали ще имаме възможност изобщо да правим нещо с кораба, преди да свършим с нашите задачи тук. Трябва да си свършим все пак с мисийките. Черна котка, не ми пресичи пътя, за да не те приплеста с бутуша си. Уау! Добре, добро падане. Ще видим утре в импровизи в следващия епизод, приятели, където... Какво ще им път ми се преплете език, ще изкръщя. Добре, приятели, ще се видим в следващия епизод на тази игра, където ще се видим с губернатора. За последно да присъстваме на интерогацията на мадреца и след това ще видим, най-вероятно ще имаме възможност да отплаваме най-накрая и надявам се той да ни купи собствен кораб, с който да парпурим в морските вълнички на Карибите. Прекарайте един незабравимо хубав ден, приятели. Какво е това? А, културно. Добре. Чао, чао, бойци. За мен беше наистина много приятно.